Добър вечер, вие гледате предаването Спорт в обектива. Започваме с няколко теми. Те са свързани с Адриатическата лига и загубата, която бе нанесена на българският шампион Левски от черногорския Будучност. С огромна разлика загубиха сините 75-93 в зал Универсиада и нашият репортер Мартин Гошев. Ще го чуем малко по-късно, защото началото е за Григор Димитров, който не успя да защити титлата си в Стокхолм от миналата година. Григор Димитров загуби от седми в света Томаш Бердих след 7-5, 4-6, 4-6, след 2 часа и 20 минути игра на корта в шведската столица. Димитров започна трудно срещата в течение на първия сет, допусна пробив от своя съперник, но в решителния момент при 5-4 в полза на Бердих го върна. След това успя да стигне до две възможности за затваряне на сета и напредна в резултата. Бердих започна с проби във втория сет и до края не позволи да бъде върнат 6-4 за чеха и 1-1 сета. В третата решителна част най-добрият ни тенисист допусна пробив още при първото си подаване и така вторият така решителния сет се превърна в повторение на предишния 6-4. С това и чехът спечели титлата в Стокхолм. Малко статистика от двубоя. Загубата в тази среща, в този финал на Григор Димитров, означава, че той ще изпадне от топ 10 на световния тенис. Българинът ще вземе 11-та позиция от утре, когато класацията на ATP ще бъде обновена. Григор си тръгва обаче с чек от 49 770 евро, докато Бердих се радва на втората си титла тук след 2012 година. Днешното поражение ще се отрази и върху шансовете на Григор Димитров за класиране на Мастърса в Лондон. Сега разликата между него и 8-я в класирането в ранглистата Анди Мъри ще се увеличи до 330 точки, като в това време до края на сезона остават само още 2 турнира. Днес завършиха и срещите. Всички мачове се изиграха от 12-я кръг на футболната ни А група. Имахме и директно включено в първото издание на Спорт в обектива в 16 часа. Успяхте да видите до излъчването на В групата част от отзивите на Локомотив Пловдив и Ботев Пловдив. В това издание на Спорт обектива сме ви подготвили абсолютно всички футболни хора, които говориха, треньори, ръководители и футболисти след срещата в квартал Надежда на стадион Локомотив. Ще видим и, ако разбира се, времето ни стигне, ще видим и акценти от изказванията на ръководителите в ЦСКА, на Александър Томов, председателят на надзорния съвет на червените и на изпълнителния директор Александър Тодоров, които пък коментираха програмата в А група. Днес бе и дебютът на Ивайло Чочев като титуляр. Уточнявам, защото в изминалия шести кръг на серия и той направи своя дебют за сицилианците. Сега се прехвърляме към зала Универсиада и Константин Папазов след загубата от Будучност. Добър вечер на всички. Има загуби, след които не те боли. Независимо, че няма загуба, която да не е неприятна. Смятам, че има ще две неща, които са повече от очевидни. Едното е класата, разликата в класата на двата отбора, безспорно. Особено след момента, в който Браднах и Тицо бяха в невъзможност да играят с контузии, както и все още продължаващото отсъствие на Станимир Маринов. Аз мисля, че положихме огромно старание, но това, което трябва да се каже в днешния матч с главни букви, е отношението на публиката, на всички хора, които дойдоха в залата, на всички тези, които си купиха билети, защото дори и феновете, които доста пъти са получавали като жест от нас на възможността да тези най-истинските фенове да плащат или по-ниски цени, или въобще да влезат с специално издадени пропуски от нас. Днеска всички държаха да платят своите билети, за да могат да помогнат. И реално погледнато, сега отиването във Варна и разказ, които ще трябва да положим, които трябва да направим за този матч в сряда, са благодарение на тази публика невероятна. Тази публика е доказателство защо Левски трябва да бъде спасен, защо Левски трябва да бъде жив. Не се съмнявам, че това е нещо, което самите вие сте усетили. Аз съм прекалено пристрастен към тази публика и към тези хора, на които държа огромните си успехи. Успехите, които имам. Айде да не ги квалифицираме. Не, сега момент. Така че самото поведение на публиката след 17 точки загуба
доказва колко много са съпричастни на нашия проблем и колко много те ще дадат от себе си. За съжаление, не е в техните възможности да направят повече от това, което направиха днес. Може би още някой друг да дойде на следващото домакинство, но смятам, че от тук нататък всеки, който иска да ни подаде ръка, трябва да съзнае изключителния социален ефект, който има баскетболен отбор Левски, защото аз смятам, че има клубове, които са вечни. Именно заради историята си и най-вече заради милионната си публика. Сигурно, че Левски е един такъв клуб. И ние трябва да направим всичко, което е по нашите възможности, естествено. Пак повтарям с вашата изключителна помощ. Аз виждам невероятно разбирането от страна на медиите, на всички хора, които всячески се стараят. Дори и не само спортни медии. Във всяко едно интервю усещам отношението на хората, истинската съпричастност към проблемите, които имаме. Естествено, аз казвам, че живота има баланс и този рай, който имаше за Левски в продължение на 66 месеца, може би трябва да се плати по някакъв начин с някакви трудности, но пак ви казвам, сега по-лесно мога да обясня на всеки защо съм излязъл и защо имам морал и към отбора, ангажимент и към тази публика. Всички случаи не мога да си представя, че ще допуснем всички ние заедно да се случи най-лошото и Левски да го няма, защото факт е, че нашите играчи имат много висок морал и го показват до момента, но има някъде предел, който ако не се овладее, нали знаете, че до един момент може да се търпи. Но нямаме никакви такива индикации. Мога да ви кажа, че разполагам се с изключителни мъже в отбора и това в някаква степен още повече ми тежи и ме задължава, защото когато виждаш до себе си хора, които потискат своето его в името на това да успее каузата, разбираш, че наистина тази кауза си заслужава. За матча, ако трябва да говорим спорттехнически, просто ви казвам с две изречения, че разликата е очевидна. Много опитен плеймейкър. Смятам, че имахме своите добри моменти. Трудно да бъдем обективни. Днеска в никаква ситуация, при каквито и да обстоятелства, отбора на Будучето нямаше как да бъде победен. Той е един от лидерите в Адриатическата лига. Отбор, който ще допусне не повече от 4-5 загуби през сезона като гостувания. Аз съм, че от дома трудно ще бъде победен. Имахме своите моменти, но те бяха повече на емоции, повече плод на нашето желание и на изключителна подкрепа на публиката, отколкото на чисто и баскетболни аргументи. Това е един от най-опитните гардове, който има в момента в Европа, играва в Испания. Виждате, че с каква лекота играе, също него ние противодействаме с едно момче, което показва невиждано старание и желание, но нито габаритите му, нито опита му още са достатъчни, за да може да се противопостави. Силни минути на Павлин Иванов като цяло, той беше много мотивиран като бивши техен играч да играе добре. Естествено с спадовете и колебанията, които има всеки един млад играч, Димитър Димитров и Алекс. Но едно е очевидно, че има старание и пак ви казвам, най-важното за мен е в този момент, в генерален план, е изключително техно човешко поведение. Това човешко поведение ме кара да бъда максимално малко критичен в чисто баскетболните аргументи, защото в момента те не са водещи, не са определящи за да оцелем. Работят много добре, стараят се и естествено трябва да дойдем този момент на глътка въздух, за да спечелим време и да тръгнем в тази битка на трудностите, която аз като човек, който никой не се предава и който съм имал, това ми е за трети път ми се случва, всички случаи няма да се предам и сега. И не само аз, а целият клуб. Има неща, които в живота са дадено си. При Левски това е задължително. Не искам по никакъв начин да се повтори това, което по безумен начин твърда, че се случи с... Аз съм човек, който винаги съм се отнасял с респект и уважение към всеки един съперник, особено към най-големия. Много ми се иска да доживея дена, в който съм треньор на Левски и изведа Левски ще от ЦСКА в Армея Царена. Може би това е едно от нещата, които си мечтава от нататък в живота. Не ми се случи, защото
Аз съм човек, който пак казвам, уважаваме се пеники, като юрисно оценявам смисъла на спорта. Смисъла е социално явление, което е едно от най-смислените неща, което е измислило човечеството. Само спорта и музиката може да бъдат да правят щастливи хората. Толкова много извън, естествено, техния личен живот и техните професии. Така че ние като хора, които се занимаваме спорта, смятам, че това е едно от нещата, което бих си го пожелал. И то си го пожелавам във вариант финал, пети матч и така нататък. Нали, малко вече продължихме, прекалихме с мечтите, но нещо от сорта, защото спорта е категорично за хората. И аз затова вярвам, че именно милионните фенове на Левски ще бъдат една от причините, този, който ни подаде ръка, да намери аргументи за своето решение. Безспорен факт е, че на този етап икономически, чисто стратегически, инвестирането в спорта не носи никакви финансови, дори евентуални печалби. Носи само имидж. И това е нещо, което аз вярвам. Освен това, че отбора, нали, има своята перспектива, но най-вече вярвам на голямото име и на милионните фенове да бъдат причина някой да се сети, някой да намери причина и мотивация, по-точно мотивация, не причина, мотивация да помогне на Левски в този момент. Въпроси? Ти ми може би само да кажеш кога ще може да използвате Христо Захари, тъй като в него можете да го използвате и ако има нещо много Светан Мир Маринов. Така, Христо Захариев, не го рискувахме. Днеска имаме важно гостуване. Не искам да прозвучи, че едва ли не съм предал матч, но аз съм реалист. Смятам, че имам вече едно от качеството, което смятам, че притежаваме, вече имам много опит. Никой не съм се предавал преди матч, но смятахме, че не беше оправдан риска днеска да опитаме и да го загубиме за гостуването във Варна и евентуалното гостуване. И гостуването в нея, евентуално гостуването в Унгария. Колкото до Станимир, вече са подадени документите в федерацията. Ни в петък поискахме на нова картотека от лигата. Разчитам на коректно отношение. В крайна кащата трябва да има точен анализ. Правда, аз не мога да взема страна, го казах многократно. Станимир също го знае. Има документи. Ако документите отредат той да бъде наш играч на драго сърце, ние като такъв го вземахме, така знаехме, така бяхме информирани. Смятам, че ще наделее логиката и човечността. Убеден съм, че и ръководството на Лаканов, лицето на Луканов ще вземат най-доброто и най-подходящо решение, така че много е трудно и трите страни да бъдат доволни. Коментираме Ботевград, коментираме Станимир и Левски. В всички случаи смятам, че за да се стигне до някакво решение, трябва компромиси от трите страни. Само единствено в интерес на баскетболист. Това е млад, перспективен играч на българския национален отбор, който не може на този етап да упражнява своята професия. И това трябва да бъде водещо. Не се съмнявам, че в следващите максимум 10 дни този въпрос е редно да се реши, защото ние нямаме много баскетболисти да си позволяваме лукса някой да стои. В всички случаи има обиди и всяка страна си има своята истина. Ние не може и не искам да навлизаме в спора между Станимир. Той има своя история за въпроси и болка. Най-нормално и ръководството на Ботевград да има своя история и нещо, което пък тя ги боли. Не трябва да гледаме еднозначно и пристрастно в този момент. Аз смятам, че логиката ще разтържествува и накрая ще се вземе някакво адекватно решение, пак казвам, в което никой много да не го боли. С това приключваме и отзивите от зала Универсиада. Малко по-късно ще чуем и за обобщение нашият колега Мартин Гошев. А сега продължаваме с акцентите от футболното им първенство, където днес завърши 12-ти кръг на група. Изключително интересен. Предложихме ви в 3:30 днес отзивите от стадиона Локомотива в един доста спорен матч, в който имаше червен картон, нахуване на публика от страна на феновете на Ботев Пловдив и много, много подробности, които ще видим да бъдат коментирани
и от отговорните лица. Лудогорец Хасково, първият двубой от 12-я кръг, който завърши с рутинна победа за шампиона и по-скоро лесна срещу Хасково. Локомотив Пловдив Левски, Мартин Камбуров, още веднъж припомням, донесе точката за Локомотив Пловдив в последните минути, а пък сините заявиха, че ще бъдат по-мотивирани срещу ЦСКА във вечето дерби след седмица. ЦСКА Литекс, лесна победа за червените, които са и лидер в класирането на А група срещу отбора на Литекс, който във втори пореден матч не показва своето лице, без точен удар в очертанията на вратата. Локомотив София, Ботев Пловдив 3-1. Черно море и Беро е също интересен на двубой, в който един от голмайсторите и автор на гол в 23-та минута от ДУСПА Мирослав Манолов дори се наложи да застане на вратата за своя тим в добавеното време, след като вратарят на тима Георги Китанов напусна с контузия и Никола Спасов нямаше поблиз, който допусне в, да го замени, тъй като бе направил всичките си смени. Крис Гади пък бе изгонен с директен червен картон заради грубо нарушение срещу Георги Китанов. А пък Марек и Славия затвориха този кръг, като белите постигнаха победа с 0-2. Този двубой също бе доста интересен. Още в началото имаше спорна ситуация, в която така имаха претенции белите за ДУСПА. Всичките тези неща, които се случиха така, оформиха и крайното класиране, което ще видим сега. Белите спечелиха спора в долната половина таблицата за трите точки. ЦСКА е номер 1 с 29 точки. С 7 повече от втория Лудогорец, шампион на България, който, както ви спомнах и в първата част, е съсредоточен в Шампионската лига и така успя да не успя да натрупа и максимума от точки през първенството до сега. Беро остава на трето място с 21 точки. Толкова има и четвъртият Левски. Локомотив София успя да се изкачи напред в класирането до пето място с тази победа днес. Литекс остава на шесто място. Ботев Пловдив с 18 точки, следван от Черно море с 15, Славия с 12 и Локомотив Пловдив, Марек и Хасково, последните три отбора с 10, 9 и 4 точки само за Хасково, който по всичко личи ще участва в втората половина на шампионата, във втората шестица. Това е класирането в А група и всички срещи, които се изиграха до сега. Имаше и, ако трябва да обобщим, доста пререкания и отправени критики към съдийството през този изминал кръг от страна и на ЦСКА и от страна на Левски. Вчера видяхте в нашия ефир Георги Иванов Гонзо. А и днес, сега нека да чуем първо президентът на Локомотив София, който след дълго мълчание най-накрая се появи в на стадион Локомотив в квартал Надежда и застана пред медиите за едно интервю. Честита победа първо. Отново се завръщате на стадиона. Дълго време не бяхте идвали. Какво е чувството? Ами е първият матч от тази година. Или случваше да пътувам, или просто понеже вървеше и така гледах да не идвам, но след Бероя вече нещата се обърнаха, така че тук натам всеки матч си бъде с отбора, доколкото ни позволяват възможностите, разбира се. Харесва ли ви това, което видяхте днес? Аз ще стана един страхотен мач. Нашия отбор игра много добре, много правилно, много умно, много тактически. Ботев е един много сериозен отбор. И независимо от проблемите там, които имат с текучество, те си остават един сериозен шампионат. Доколко добрата форма, в която се намира отбора, се дължи на Димитър Васев, според вас? Димитър Васев е треньора, който ръководи този отбор. И след като отбора играе така, вие самите разбирате, че той се е постарал да играе отбора така. Така че този въпрос е безпредметен. Това, което се случи с феновете на Ботев, как ще го коментирате? Защото по-късно влязоха и полицаите. Ще ви бъде ли на вас като едно на ум за следващите мачове, които имате? Вижте, това, което се случва, то не има за първи път, за жалост. Знаете какво се случи в Бургас за купата. Второто, което е, от вторник така се започна една, как да ви кажа, някаква-никаква атака срещу нас. Първо ни изпратиха писмо, че дължиме пари за стадиона в Ботев, който сме счупили наши фенове. Вие знаете, че там няма, или поне ако има, има някаква ограда за фенове. Пасирано до мен директно. Да платиме някаква сума, беше за ремонт. Оказва се, че са сбъркали вчера. В петък ни се извиниха, бил за Локомотив Пловдив, не за нас. Само че Локомотив Пловдив не го оглавява маса, на малка подробност има. След което започнаха всичките тия писания. 6 месеца, 18 месеца, 20 месеца. Глупости на търкалета.
Нашият отбор, както ви каза Марков, ние се движиме, винаги сме се движили с две заплати назад, а премиите са ни две. Това е цялата истина. Стига вече глупости на търкалета. Не говорим за другите, защото аз не коментирам. Така че всичките тия неща от началото на седмицата не ни повлияха, напротив, те ни помогнаха да се мобилизираме, за да биеме днес. За което аз така тия, които ги пускаха, им благодаря. А как ще си обясните, че около стадиона беше пълно с полиция, дори конна полиция, точно когато трябваше, вътре на стадиона нямаше въобще? Да, с вътрешния ред на стадиона. Ние имаме договор с фирма, която ни пази, и ако се наложи, тогава влиза полиция. Така е навсякъде в България почти вече. Знаете, да говорим в Англия, да не говорим в Франция и Италия. Знаете, ходите всичките. И аз мисля, че това, ако продължи по този начин, не само с Ботев, а и с други отбори, публиката ще намалее значително, за жалост. Има ли премии след тази победа? Имат регламентирани премии, те си ги знаят, така че няма как. Ние сме един от малко отбори, които даваме премии. Другите знаете, че когато се класират или не се класират или така. При нас те се върват, никъде в договора от тях няма премии, но ги получават. Смятате ли, че става въпрос за някаква умишлена атака, за това, че се изкарват такива неща от кухнята? Че тази анонимна атака е с източник Ботев Пловдив. Вижте, аз не мога да обвинявам никой, само просто ви казвам, че нали, даже му казах и на Марков и на Добрев, да не им се фащат на въдиците, да ходят да се оправдават като някакви ученички, защото това не е сериозно. Край на краищата, всеки има право да говори какво си иска, но когато стане вече безобразно перманентно, идва в повече. Преди време четох, че не знам си кой ми помагал, пък се отказал, пък там за, и за Иван, и за, мисля, че и за още едно-две лица, това не е сериозно. Освен аз, никой пари не дава в този отбор, това трябва да го знаете. А, Иван действително ни е помагал с екипи, които ние плащаме, но на по-ниска цена. Нали? За да бъдем ясни, да не няма тук спекулации и разправи. А на фона на това, което виждате като представен от Локомотив София, къде може да завърши отбора в края на първенството? Макар че още рано. Не мога да давам никакви все още така мнения, защото е твърде рано. Ние трябва да си вземем всички домакински мачове. За нас този мач беше жизнено важен. Първо да биеме и второ да биеме с два гола разлика. Защото знаете, че при 1-0, ако коловата разлика накрая се стигне до нея, тя е една точка. Така че ние двете неща ги изпълнихме днес, това, което искахме. Господин Гигов, много се говореше и за това, че има вариант да напуснете Локомотив. Мислите за това? Вижте, аз ако съм искал да го напусна, да го напусна отдавна. Мислил съм много пъти, знаете, тук всякакви такива, които ми създаваха напрежение. Но ако аз напусна Локомотив, самите разбирате, че няма къде да взимате интервюта повече. На този етап поне. След време може да има. Някои думи за националния отбор, искате ли да кажете, че много полемики има и там. Много спекулира, ще бъде ли сменен Лупе. Вижте, за да бъда така ясен, националния отбор в момента това са му възможностите. И вие го виждате и ние. Друг е проблемът, че Любо може ще експериментира да вкара някои играчи от българския шампионат. И респективно от нашия отбор, от моя. И говоря и за Бранеков играе прекрасно. Виждате Даниел Генов, виждате Влади Романов, дори Иво Иванов, който стигна преди години. Край на краищата, след като тези навънка не играят и не могат да показват това, трябва да се погледне и вътре. Нали, не казвам само, аз казвам моето мнение. А относно Пенев смяната му, аз съм от хората, които го предложих, знаете, с даже война водихме за него. И смятам, че на този етап това е не стои на дневен ред. Това бе Николай Гигов. Сега се прехвърляме отново към зала Универсиада, където е нашият репортер Мартин Гошев за заключителни думи и обобщение на срещата между Левски и Будучност. Здравей, Мартине! Добър вечер, Ивка. Добър вечер и на зрителите. Добър вечер, Ивка. Добър вечер и на зрителите на канал 3. Преди минути приключи срещата между Левски и Будучност под Горица. Шампиона на България загуби с резултат 75-92 в матч от четвъртия кръг на Адриатическата лига по баскетбол. Това бе трето поражение за сините от 4 матча. Срещата се игра пред пълни трибуни в зала Универсиада. Въпреки загубата, привържениците на сините изпратиха отбора с аплодисменти. В началото на първата четвърт Подгорица владееше инициативата през цялата първа четвърт, която завърши с минимална преднина в тяхна полза с резултат 27-25. През втората четвърт баскетболистите на Левски започнаха да допускат много грешки в организацията на своите атаки, както и в стрелбата от близко и средно разстояние. Така в крайна сметка на почивката гостите от Черногора се оттеглиха с преднина от 14 точки. За съжаление, до края на матча ситуацията на игрището не се промени. И така се стигна до крайния резултат 75-92 в полза на гостите от Черногора.
Следващия кръг, Левски гостува в Унгария. Срещата е на 25 октомври. Това е от мен за сега. Отново към теб, Ивка. Благодаря ти, Мартине. С това завършваме и темата за баскетбол и представянето на Левски в Адриатическата лига. И отново се прехвърляме към отзивите за след двубоя между Локомотив София и Ботев Пловдив. Нека да чуем мнението на Велислав Вуцов, претенциите му към съдейството и амбициите за влизане в топ 6. Честита на Локомотив София. Не е добър матч като цяло за нашия отбор. Знаехме какъв матч ни очаква, че на този лош терен добър футбол трудно ще се изиграе. Такъв какъвто не искаме да играем бързо, да си подаваме, да играем с едно-две докосвания, да се играе един на един, да има комбинативност. Дълги подавания с борба и с един уборства и в такъв футбол печели по-добре организирания, по-добре пригодящи се отбор и по-добре, може би, концентрирания, сигурно и по-добре борещи се отбор. Определено ние днеска не бяхме нито в едно от тия компоненти по-добри. И сигурно като теглиме чертата, може би накрая реално да се окаже, че сме загубили. Но моето мнение е, че в този матч много неща много рано бяха решени по много тежък начин. След миналия матч на Народна армия, където видях много така сериозна организация срещу Ботев Пловдив, днеска за втори път виждам нещо, което мисля, че вече става като тенденция. Убеден съм за себе си в някои неща, но като видях организацията, съдята, кой е баща му, къде работи, какво се случва, кой е делегата, кои са му приятелите, много неща, за които един Божи ден, ако се отвори устата, отдадо и аз, стане страшно. Не си отварям за сега. Но при всяко положение съм убеден, че много хора казват защо Любо Пенев и хората му не гледат, не идват на мачове, какво да гледат. Това, което се вижда днеска, не знам те, вие трябва да гледате, вие трябва да оценявате. Не трима, не пет, има 8 съдии да са. Аз видях една ситуация, която до мен е единия страничния видя и го чух, че казва, че има това, което трябва да има. Четвъртия каза, до мен е там има страничен, главният обаче не иска да даде това, което има. Що не иска? Вие си правете сметка. Не само този случай, не само този за играта в наказателното поле. Говоря за 3-4 фала, които са така наблизо. Но пак казвам, не знам дали е нужно повече да говоря. На мене ми обидно се такива мачове да трябва да се оправдава човек. Истината е, че нашия отбор не игра добре, но пак ви казвам нещата. Много, много надалече и много надълбоко са решени. Нещо, което почна да ме притеснява определено. Но само едно ще ви кажа и ви гарантирам. Този млад отбор с тези млади футболисти, така трябва да направим, и аз съм сигурен, че го направим, убеден съм, че го направим всички, ще се преобрази в духа на концентрация и на мобилизация. Ако не се преобразиме, добро не ни чака. Виждате, че когато не сме на 100% концентрирани и играеме добре, си губиме голяма част от достоинствата. Но ви гарантирам, че нашия отбор ще се бори до последно за там, където му местото, за първата щитица. Ако успеем, успеем. Ако не успеем, ще влеземе втората, се бориме за втората. Аз обаче с днескашния ден, независимо от лошия резултат, съм по-убеден от всякога, че успеем. Да, благодаря ви, господин Вуцов. Само колегите от канал 3, че първи изявиха желание за първо, след това ще ви дам думата, колегите. Господин Вуцов, имаше една неприятна сцена в чипката с феновете, един ден, какво си казваш и от какво си изразяваш това недоволство? От какво си изразяваш това недоволство? От съдята или от играта на борда? От съдята или от съдята, играта на отбора? Вие как мислите? Бяхте ли на матча? Еми, щом бяхте на матча, как мога ме питате такова нещо? То се чуваше какво вика публиката и за кога влезе. Това е въпрос, който е за някой тук от първи-втори клас, той трябва да отговори на този въпрос. Това е несериозен въпрос, който ми го задаваш. От играта на отбора могат сега да имат феновете претенции или да имат мнение след матча. Но при резултат 2-0, когато матч отива в друга посока и се видя, че ние взимаме някаква инициатива и се случват такива неща, е нормално. И пак ви казвам, те хора ни през седмицата, както виждате, една от най-темпераментните, но най-честните публики и до сега, както виждате, че с отбора на Ботев няма един такъв проблем. Всичко е организирано добре, всичко, целият клуб работи добре в тази посока, но когато издевателствата минат границата, е нормално да има и някаква реакция. Нормално е, според мен е нормално. Аз само едно ще ви кажа. Няма да забравя още втория или третия кръг.
за това, че имаше 4 или 5 човека повече на стадиона в един матч, който бяхме наказани домакинска слова, че домакински матч имаше 5000 лева глоба. Аз не съм виждал такива глоби. 5000 лева за 2 или 3 души, които са били повече на терена. Ако някой ми каже, че някой куп е глобяван с така, като гледам за фърлени предмети, за не знам какво си, за не знам що си следват по 1000-2000 лева за нас, за 2-3 души, които са, или 5, който първото нещо никой никъде не е казал, никой никъде не е написано, че има такова нещо. И видях глобата 5000 лева на третия кръг, ми беше ясно какво ще бъде продължение. Господин Вуцов, два въпроса. Първия, къде изчезна тази агресия, тази пределна мобилизация от първите кръгове в момчета, която се забелязваше, сякаш сега са други хора? И второ, вижда се Ботев колко е порязван, как е ощетяван, до кога ще продължава това, виждаме и феновете как се опитаха да се защитят отбора. Отзад напред, втори въпрос, не мога да говоря от кога, до кога, от кога, до кога и как. Аз това лично не мога да направя, защото както знаете, не вярвам да мисли някой, че ние от ръководството правим така, че да се случват тия неща, но първото нещо, аз мисля, че този е един от малкото мачове, в който нашата агресия не беше на нужното ниво. Предния мач, независимо, че играхме срещу един добър отбор на ЦСКА, бяхме добре концентрирани и агресивни. Днеска, пак казвам, днеска явно така или иначе не бехме на това ниво, на което ми се искаше. Така бехме и в Дупница първото по време. Имахме късмет, че там се преобразихме на по времето, само че разликата беше само от един гол и успяхме да се върнем. Ако днеска резултата беше 2-1, и аз пак казвам, ако беше 2-1 на полувремето и видяхте, че ние в първите поне 25-30 минути се опитахме да натискаме, опитахме се да създадем някаква ситуация, стигнахме до 2-1. Контратака, в която получихме третия гол, се видя, че доста умора се натрупа, явно, че има някъде някаква грешка. Пак казвам, спортно-технически анализи си ги правим в съблеканата, аз никога не ги правя пред вас, журналистите. Не играхме добре, няма да обвинявам никой. Истината е, че целият ни отбор като цяло не беше на това ниво, което е. Миналия матч гледах Локомотив София, загуби матч от Берое 3-0. Днеска беше преобразен. Надявам се и нашия отбор след днескашната загуба, другия матч да е преобразен и да играе по-добре. Случват ни се и такива матчи. Аз и в началото казах, на отбор, в който и днеска, както виждате, и този отбор, който почне смените, които се правят, винаги на терена има поне едно 5-6 човека под 20 години. Е нормално да има спадове в играта и в движението. А нашия отбор, когато не играе на ръба на концентрацията и на ръба на агресията, няма тази стойност, която трябва да има. Това е ясно. Аз винаги съм го твърдял, че нашата класа все още е малка. Нашата класа трябва да се изгради с сила, с агресия и с добри резултати. В момента, в който ги постигнем и така вървиме напред, тогава мога да говорим, че издигаме класата. Явно, че още не сме. На почивката на Пеко пазихме смяна с Динамото и Гояна Бартанов. Не мислите, че по този начин тя ще започнете матч и казвате за класата. Опитен играч, като стапа и го пусна да решим, кой е удар? Няма да виня никого. Не искам да виня никого от играчите. Стахове допусна грешка, но преди това има по-голяма грешка. При първи балонен корнер има удар с крак на противников играч. Това е недопустимо. Сериозен отбор не мога да допусне при корнер. Когато се играе човек с човек, персонално се занимава всеки със всеки, да има човек, който да играе с крак. Ако някой се беше извисил и ни вкара някоя топка с глава, примерно на скорост, някъде се случи нещо такова, да кажеш някъде. Но когато лети един балон, отива на задната града, там ушким с всички и противник играе с крак, значи грешките са не само на вратара, грешката е при това. Пак казвам, те са комплексни нещата. Не искам да се връщам грешка по грешка, но в футбол има грешки. И след това се поправят грешките. И след като дойде ситуация да се поправят нашите грешки, да има дуспа, която е... Аз гледах един матч Мария Килески преди 2 кръга и никой не спомена за такава дуспа. Абсолютно идентична. Некой да каза, че не е имало дуспа, че е спорно или че нещо такова. Днес, като видях тази ситуация, не ми трябва нито репортаж да гледам, нито запис, нито нищо. След 2 минути има същата ситуация с Чунчуков, един на един с Бранеков. Отново удар на ръката на Бранеков, който спира тотално опасна атака. Пак няма фал. Да не говоря за връх на всичко. Варитане, вратара нашия фаща топката, техен състезател се бута в него, пада. Вратара е Арита, няма в този момент спиране на играта. Отива сам играч на вратата наш и в този момент се спира играта за извършване на помощ. Това е, за това нещо нямам коментар. Вие сега ви го коментирате. Какво да го коментирам аз? Това се вижда от самолет, не от стадиона.
Значи те са няколко ситуации такива. Още първата ситуация има. Първата ситуация има, да, Васев получава жълт картон, втори жълт картон. Но още първата ситуация, вижте първия фал в първата минута на Елтон срещу наш откъсващ се играч, пак дърпане за ръцете. Нито картон, нито нищо. Не ми се коментира. Те, ако е един детайл, ако са два детайла, ако са три детайла, да ги коментирам. Днескашния матч, това тенденцията беше от първата до последната минута. И не казвам, че е в полза на Локомотив. Аз вече твърда със сигурност, че е в ущърб на Ботев. Щото се случва втори матч, трети матч подред. Сега какво да коментирам? Нека да дойде един противник в отбор и да каже, Ботев Пловдив ни победи на Дигран, защото съдята им даде една дуспа или ни вкараха гол от засада или нещо направи, нещо да ни помогне един. Ама след като на нас никой не ни помага, защото трябва да ни убиват по този начин. Сега това се пак ви казвам. Млади хора, не ги оправдавам. Няма тия клишетата, момчетата плачат с облеканата. Такива глупости няма да ви говоря. Но фактите са такива, че и да не играеш добре, и да играеш добре, когато стигнеш до ситуация да стане при 2 на 0, 2 на 1, нека си стане 2 на 1, пък каквото се получи на терена. А тук явно, че беше решено днеска матча да не се реша на терена. Това е моето мнение. Как мисля, че не е само моето мнение. Последен въпрос. Ами те са два въпроса. Първо да напред в крайна сметка, повлияли съдята на крайния резултат и не смятате ли, тъй като в началото да почнахте коментара си, че няма какво да се види на такъв матч, не смятате ли, че вие носите някаква вина с поведението си на скамейката и публиката може да се хваща друг. Напрежението ескалира. Сериозно ли ми задаваш това втори въпрос? Сериозно. Сериозно говориш? Абсолютно. И аз не мога ти отговоря сериозно. Защото ми въпросът ми е несериозен. Защо? Смятате ли, че поведение... Моето поведение накара съдята да свири така, така ли? Това ли е въпрос? Не, не, не казвам за съдята. Казвам, че нормално ли е поведението на треньора от тази група на водещ отбор? Според тебе, какво е ненормалното? Аз имам мое мнение. Ми, отговори си сам тогава. Ама, първата част на въпроса, да, и то втория въпрос е ясен. Първата, каква беше първата част? Закономерен ли е резултат? Не бих казал. Закономерно загубихме, защото не играхме добре, в това няма спор. Но твърда, че при други стечения на обстоятелствата резултата може да има друг развой. В това съм убеден. Ако има 2 на 0 на по времето гол, 2 на 1 и както ние натиснахме в началото на второто по време, достигнахме до гол, матчът може да има съвсем друг развой. Не знам, не мога да кажа. При равни условия не мога да кажа докъде ще бъде. Аз твърда, че днеска условията през целия матч не бяха равни. През целия матч. На такъв матч, който, както виждате, няма много надиграване, няма излъгване човек на човек, няма някакви такива големи футболни. А има единоборства, когато в такъв матч поредица от ситуации се решават само в полза на едната страна, трудно може другата страна да стигне до нещо. Аз така твърда. Значи, ако бяхме стигнали до положителен резултат при това съдейство, щехме да се наричаме не Ботев Пловдив като отбор, като качество, като купа, като играчи, като на ниво Реал Мадрид трябваше да бъдем, за да стигнем до някакви точки днес. Пак казвам, защото аз мисля, че през цялото време тенденцията беше толкова смазваща и натискаща, че няма накъде. Но е истина, ето аз съм от праведните хора, че ние не бяхме на това ниво, на което трябваше да бъдем. И на което и аз, и фенове, и публика, и общественост иска да види отбор на Ботев Пловдив. Това е моето мнение.